На лятото все повече хора активно планират своите почивки. И вие можете да го направите след това, което видяхте от Наталия в последните минути. А в последните години и къмпингуването изживява своя ренесанс. Много туристи предпочитат отмора далеч от презастроените големи комплекси и искат да са близо до природата. Големи възможности в това отношение дава Северното Черноморие. Наш екип направи съпоставка с цените от двете страни на границата с Румъния при Доран Кулак, но Надежда Карапанчева ще ни разкаже повече сега. Здравей! Здравейте, колеги! Така е, Марина. На базата на ранните резервации, а и на осъществените нощувки около великденските празници, хората от туристическия бранш очакват много добър сезон. Ние решихме да проверим какви са възможностите за почивка в малките ваканционни селца Доран Кулак и Вама Веке и колко всъщност ще ни струва. Вижте повече по темата в следващия репортаж. Клаудио Суичила е управител на няколко плажа в румънското курортно село Вама Веке. Повечето от туристите тук са от Букурещ, също и от останалата част на страната. Имаме също и групи туристи от Дубай и Европа. В момента, ако ме питате за български туристи, не са толкова много. Може би защото Вама Веке не е толкова популярен. Клаудио отхвърля съмненията, че за българите тук е по-скъпо. Аз съм посещавал Варна, Доран Кулак, други градове в България. Тук са почти същите цени. Зависи от мястото. Може да намерите ресторанти в България за 20 лева, но може да намерите и за 10. Тук е същото. Зависи от качеството на стаите. Зная, че може да намерите от 10 до 1001. Зависи от това какво искате да похарчите. Имаме хотели с 5 звезди, но имаме и такива с една звезда. В действителност в къмпингите на Вама Веке можете да разпънете палатка за двама за 21 лева на вечер, но и за 53. В зависимост от категорията на мястото за настаняване и вида, къща за гости, вила или хотел, цената на нощувката в двойна стая започва от 79 лева. Една пица е около 15 лева, а бутилка бира между 3 и 8 лева. Опитваме се да запазим цените на същото ниво, както миналата година. Въпреки, че инфлацията се повишава, ние се опитваме да запазим същите цени. Още по-насевер, в Аджиджа, също не откриваме особена разлика в цените. Порция кефал е 17 лева, въпреки, че ресторантът, в който попадаме, е от по-висок клас. Оказва се, че сме първите български посетители, откакто е открит преди година. Тоест и този курорт не е особено популярен у нас. Затова пък българските са предпочитана дестинация за румънците. Илия Бока споделя, че с нетърпение влязал у нас в първия ден на отварянето на границата през 1990 година. Добър, че Варна посетих първо. Свалям шапка на морските ви курорти. Харесвам гостоприемството ви и ще идвам у вас, докато мога. По-евтино в България, сигурно. По-евтино е в България със сигурност. Ние сме по-близо до Европа и колкото по-близо, толкова по-скъпо. Храната в България е вкусна, обслужването е на добро ниво и затова румънците предпочитат да идват у вас, да видят нещо ново, а и защото е близо. В къмпинга в Доран Кулак идват основно българи, румънци и поляци. Хора от големия град, които търсят спокойствие, тишина, море, вълни, чайки и хубав плаж. Цените на нощувките тук се запазват като миналото лято. Бунгалата са ни на 70 лева стойност за цяло бунгало, докато за палаткуващите, тези, които избират, нали, да бъдат с алтернативен вид туризъм, е 15 лева на човек. Завишение има в цените на ресторанта с 10-15 на 100. Порция риба в зависимост от вида струва от 10 до 15 лева. Цените, с които идват новите стоки, всичко е завишено. Ел енергията ни е доста голяма, нали, като консуматив. И няма как просто да се запазят на същото ниво. В курортното село има и други възможности за настаняване на достъпни цени. Брега на Доран Кулашкото езеро е избрала за релакс преди дългия си пробег от най-северната до най-южната точка на родното Черноморие – Силвия Кьосева. Тя е хотелиер в Слънчев бряг и преди дни обяви инициативата си «Едно море» за популяризиране на българските места за отдих. При нас могат да се видят прекрасни неща на едно много компактно крайбрежие, т.е. 400 км. И това, което искам да покажа, е разнообразието. Тук на север има отвесни скали, има много дълги плажове, има много така скрити места около Тюленово, които също ще опитаме да покажем. Има много гостоприемни хора. Това е целта ми изобщо за цялото преминаване. И се надявам наистина да можем да го пресъздадем. Шестдневният пробег ще приключи в Резово.